Здравейте отново, скъпи приятели! Пак сме заедно с вашите въпроси. Малко преди края на годината, естествено, че почти всички те са насочени към 2014 година, но все пак има и теми, които са свързани с отминалия шампионат във Формула 1. Радостин Георгиев, например, търси коментар относно представянето на Кими Райконен и по-конкретно той твърди и по-скоро задава своя въпрос последния начин. Не повтори ли Кими една своя слабост, която за първи път показа през 2008 година, демотивацията му по отношение на работата с настоящия тим на Лотус тогава, когато вече бе ясно, че той ще премине в Ферари, дали това не прилича на ситуацията в Скудерията тогава, когато Кими спечели световната титла. Много дълга тема, много интересна тема. Преди доста време, мисля, че вече изтече от тогава, коментирахме представянето на Кими през 2008 година и си спомням един материал, който един от вас ми беше изпратил с подробна информация за това как точно се представи Кими през 2008 година, на какво се дължи в немалка степен създаденото впечатление, че той не е така мотивиран в своето представяне, как точно се променяше колата на Ферари, защо Маса действително демонстрираше отлична скорост в квалификацията. Една наистина много дълга и много любопитна тема е представянето и всички тези въпроси и коментари, свързани с мотивацията на Кими. Аз самия, когато говорих с него, се върнах към тази тема и го попитах дали имало момент, в който той е бил недостатъчно мотивиран или по някакъв начин нещата за него и за Ферари са се променили. Той ми каза, че практически нищо не е променено при него в желанието му за успех, откакто е започнал да се състезава изобщо с автомобили и така нататък и така нататък. Действително не бих се ангажирал с мнение, че мотивацията в някаква степен бе големия проблем за Кими и за Лотус във втората половина на тази годишния шампионат. Факта, че Грожан се представяше по-добре в част от състезанията, наистина е абсолютно коректен, така както твърди Радостин Георгиев, но Грожан се представяше и миналата година в квалификациите в много голяма част от шампионата по-добре от Кими. Има различни аспекти на подобен тип представяне. Говорейки за Фетел и за Уебер преди известно време, коментирахме начина, по който двамата използват техниката. При всяка една промяна на гумите, на дължината на шасито, какъвто беше случая с Лотус, на обдухването на дифузиорите и всичко останало, има промяна и в представянето на пилотите. Честно казано, наистина не мисля, че мотивацията сама по себе си бе причина, ако изобщо можем да говорим за някакво не така силно представяне на Кими в, да речем, последните 3-4 месеца от годината 2013. Вероятно има значение, разбира се, и психологическото състояние на пилота и взаимоотношенията, които той има с отбора, който не му беше платил практически нищо от обещаната заплата. Това са неща, които всяка група взаимоотношения има своето значение. Няма как да няма напрежение при положение, че един договор, който има подписан от двете страни, не се изпълнява както трябва. Много са аспектите на една подобна тема, но пак се връщам на самия въпрос. Мотивацията едва ли е чак толкова нарушена при Кими, колкото много други аспекти в представянето му в шампионата във Формула 1. Втория въпрос на Радостин Георгиев е свързан с тестовете. Дали смятам, че връщането им по време на сезона ще помогне за това да няма такава доминация на един отбор над останалите, както
се случи през 2013 година. Със сигурност връщането на тестовете дава по-добър шанс за част от отборите да бъдат по-близо до тези, които в настоящия световен шампионат смятахме за фаворити, да ви кои ще бъдат фаворитите през 2014 година, дали ще са същите или ще има промяна. Просто особено отбори, които не разполагат или не могат да използват в такава добра степен капацитета на съоръжение от типа на CFD, на симулаторите, на цялата тази много сложна и модерна техника, отбори, които нямат същите ресурси и познания върху тази материя, биха могли с емпирични тестове да достигнат до по-добри резултати. Но все пак нито тестовете в така широки възможности са върнати за развитие на автомобилите, както беше в миналото, нито пък толкова много отбори разполагат с ресурса, който тестовете също изискват в крайна сметка. Да, и тези изследвания в виртуална среда са скъпи, но и тестовете на пистите са скъпи. Тъй, че освен Ферари, които очевидно загубиха най-много от забраната на тестовете, другите отбори едва ли биха могли много да спечелят или да се доближат до своите съперници, ако те са по-назад от тях, използвайки изследвания върху самите писти. Но все пак да, има значение и едни такива тестове биха били интересни, биха могли да помогнат, защото след всеки тест отбор като Ферари, които имат и огромен опит в използването на информация от тестовете, само си спомнете как миналата година след тестовете на Моджело изведнъж се подобри представянето им, тази година по същия начин. Има ли тестове за Ферари, нещата са далеч по-добри в следващите месеци. Факта, че те в крайна сметка отстъпиха за това тестовете да бъдат забранени, им струваше прекалено скъпо. Да, те отстъпиха, тъй като се възползваха от други добри условия за тях, предложени им от ФОМ и от останалите отбори, но загубата за Ферари от забраната на тестовете е действително много голяма. Сега развиват и останалите технически съоръжения от останалите технологии, но все още са по-назад. Мисля, че писахме за това списанието много подробно. Аз бях много впечатлен, например, от това, което Педро де ла Роса каза, че Ферари са 6 години след Макларан в използването на симулаторите. Тъй, че тестовете ще помогнат, вероятно, за това да няма чак толкова изявена доминация на един отбор спрямо останалите. Следващия въпрос е, предполагам, така доста широко дискутиран. Касае новината за удвояването на точките в последното състезание. Какво е, нали, моето мнение, какво би се случило, победите на Фетел и така нататък и на така нататък. За мен подобен тип решения говори единствено и само за това, че колкото и да се опитват с цифри и с много така бодряшки изказвания и твърдения, ръководителите на Формула 1 да твърдят, че тя се развива прекрасно, каквито и така високопарни думи да използват, са абсолютно наясно, че интересът към спорта спадна безкрайно много в последната година-две, че реалните цифри са потресаващи за онова, което се случва дори в Великобритания. Подготвяме материал за списанието като зрителска аудитория, тъй като там цифрите са ясни, всичко се знае. Като зрителска аудитория, като интерес, действително фактите са много, много тревожни. По същия начин стоят нещата в Италия, в Франция, за България още не искам да говоря. Спорта губи страшно много позиции, а с решение като това изведнъж да направим последното състезание много интересно и да държиме някаква интрига по един такъв начин до финала на шампионата. Лично за мен това е такъв
признак на безсилие и на не знам каква точно дума да употребя. Много рядко съм толкова негативно настроен към подобно решение, защото за мен това е действително много-много погрешен ход. Ако за използването на DRS системите, KERS, неща, с които някак си се търсеше някаква атракция, да се изпреварват повече колите, да направим нещо, с което да привлечем публиката. Да, там имаше някакви обяснения, макар че отново много изкуствени неща се случват по пистите, които както се харесват една част от публиката, така отблъскват друга част от публиката. Тъй, че това решение специално е абсолютно неадекватно в провеждането на един шампионат, който има претенциите да бъде върхът в автомобилния спорт, в технологиите, в всичко останало. Следващият въпрос е свързан с техническата история. Кои са, според моята лична класация, най-големите творения, оказали се провал в Формула 1? Ами, много дълга тема е също така. Много може да се говори за това, кои безкрайно иновативни, интересни решения, които са тръгвали така да се развиват във формулата, но не са стигнали до някакъв краен резултат. Кои са най-впечатляващите от тях? Може би трябва да започнем с турбинния Лотус 70-та година, автомобил с турбина, който обаче практически може да върви само на правите с много висока скорост. След това при ускоренията от завоите е изключително тромав, бавен, побеждаван от далеч по-скромните автомобили. Това е нещо, на което са се възлагали страхотни надежди. Подобна кола почти печели в Индианаполис, но там пистата е съвсем различна. Разочарование в най-малка степен е било задвижването 4x4 и края на 60-те години. Има не един, не два, три, четири болида, които са с задвижване на 4-те колела. Също система, която би трябвало по много теоретични изчисления и предварителни прогнози да донесе предимство, не се случва. Разочарование в най-малка степен беше и 6-колесният тирал автомобил с 4 колела отпред и 2 големи гуми отзад, двигателни, за да се намали челното съпротивление, но и тази концепция не даде очаквания резултат. Какво ли не? Страшно много примери може да се дадат и в тази посока. В по-ново време разочарование беше носът на Уилямс на Антония Терци, за който толкова много се говори в епохата, когато Монтоя, БМВ, Ралф Шумахер имаха шанс действително да се спечели последната от възможните световни титли за Уилямс, но тази аеродинамична концепция не проработи. Много примери могат да се дадат и в тази посока. Разочарование беше решението на Макларан за MP4-18, тъй че много теми, по които може да се говори. Не знам как да ги степенувам, в кой проект са били вложени, може би най-много пари, а пък не се е получило нищо. Ако погледнем от тази перспектива, вероятно целият отбор на БАР, British American Racing, беше някакъв невиждан провал. По същия начин приблизително стояха и нещата при Ягуар, но в крайна сметка за първото състезание няма да забравя тези разкази. Те бяха купили повече билети в бизнес класа от Лондон до Мелбърн за гостите на отбора, отколкото механици пътуваха. Тъй, че нещата, когато се обърнат до такава степен, трудно се получава добър резултат. Да провали много, както и много успехи. Винаги историята показва много и много интересни случаи. Не по-малък провал в някаква степен и целият отбор на Тойота похарчи безумните над 2 милиарда, милиарда и половина долара в участието си в Формула 1, на спечели нито едно състезание.
И последния въпрос на Радостин Георгиев е свързан с Фелипе Маса. Дали преминаването му в Уилямс е втори шанс да покаже действително на какво е способен или просто е поредният ветеран, който ще приключи и кариерата си в този отбор. В немалка степен, наистина, преминаването на Фелипе Маса в Уилямс е една чудесна възможност за него, действително пък и в края на кариерата си, да демонстрира класата си такава, каквато я има в момента. Още повече, че отбора през следващата година се очертава с далеч по-добър потенциал. Все пак, целият технически екип, не е потвърдено, но почти всички са наясно, че целият технически екип на пистата ще се ръководи от Роб Смедли, бившия рейс инженер на Фелипе в Ферари. Отношенията между двамата са изключително топли. Мисля, че това със сигурност ще помогне на Фелипе Маса в адаптирането му, изобщо в работата му, в развитието на колата на Уилямс, в използването на техниката на Уилямс. Тъй, че шансът за него е много добър. Отборът технически ще се ръководи напълно вече от Пат Саймънс, ще има доста нови инженери, за които писахме и в сайта ни. Двигател на Мерцедес, за който се говори, че е много добър с цялата периферия в центъра на нашето внимание толкова месеци подред. Шансът пред него наистина е добър. Не смятам, че Фелипе плюс това е много амбициозен човек, независимо, че това не винаги така ярко личи на пистата, както при други състезатели. За мен е много добър пилот и има една отлична възможност да даде нов тласък на кариерата си. Така както на времето се случи с Нелсън Пике, когато премина от Лотус в Бенетон. Бенетон беше далеч по-слаб отбор в тези години, но Нелсън спечели две победи и изведнъж отново стана център на внимание, показа класата си и завърши кариерата си по един много по-достоен начин, макар че дойде Шумахер в последната му година и направи по-добри състезания. И още един въпрос, който беше забравен от миналия път. Има ли комуникация по радиото между самите пилоти? Не, няма комуникация по радиото между пилотите в един отбор. Всичко минава през рейс инженерите им и през шефа на отбора, тъй като би станало много комплицирано, много сложно и си представете състезания като това в Малайзия през 2013 година, ако имаше пряка комуникация между Марко Ебър и Себастиан Фетел, какво би се случило. Приблизително същото между Рубенс Барикело и Михаел Шумахер неведнъж. И така нататък, и така нататък. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващата група от ваши въпроси.